Здравейте! След топлото начало на ноември, през следващите дни времето у нас ще бъде доста променливо. Иначе днешния ден започна със слънце, но и с доста ниски температури. В котловините на запад бяха отчетени стойности близки до нулата и на места се образуваха кратки мъгли. През останалата част от деня на цялата страна времето ще е слънчево. Максималните температури обаче ще са по-ниски от изминалите дни, като са от 12 до към 16-17 градуса. В планините температурите се понижиха осезаемо и по върховете се образува и малко снежна покривка. Въпреки, че ще бъде слънчево, там все още ще бъде доста хладно. В зимните ни курорти температурите ще достигат едва от 5 до към 10 градуса, а над 2400 метра ще останат отрицателни през целия ден. Утрото в петък ще бъде студено и на много места отново ще се образуват слани. През целия ден ще е облачно, но по-съществени дъждове не се очакват. В събота обаче валежи ще има в цялата страна, като в някои райони те ще бъдат интензивни. На изток ще духа южен вятър и там температурите ще бъдат доста по-високи. На запад обаче ще остане доста по-хладно. В неделя ще се радваме на повече слънчеви часове. Новата седмица ще започне с валежи предимно в Западна България. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!